Трудно и с минимален шанс е съставянето на правителство с последният трети мандат. Това прогнозират политическите анализатори. Генералната посока май е избори. Има, разбира се, някаква възможност. Това е логиката, да има опит в третия мандат. Всичките са в дилема. От една страна на Слави Трифонов и неговите хора, хич им също пак да се занимават с продължаване на промяната, вижда се. От друга страна, БСП и на сините едва ли им е приятно да са заедно. Ще бъде изключително трудно. Дали цената и усилия ще се положат, най-вероятно, най-малкото от уважение към така институционалната възможност, която законодателя е предвидил, за да не дестабилизира властта в държавата. Ключовите думи са идеологически различия. Ключов е въпросът. Каква фигура ще бъде предложена за премиер от БСП? За да се реализира този мандат, БСП трябва да се откаже да бъде себе си. Тоест, някак си трябва да бъде разказано това де-факто като отново мандат на Продължаваме промяната. Това, което им дава някакъв минимален шанс е, че поне имат така публичен консенсус относно това, че премиерът трябва да бъде някой от Продължаваме промяната. Според анализаторите, в тежката политическа и икономическа криза служебно правителство не е най-доброто решение. За новините ОНР, Виктор Драмсизов.